Могло да чистиш, а? Могло да чистиш. Ще станете хора вие, ще станете. По-бързо да порасне и да се махне от тук. Тази мама яхне метлата ни строява всички. Не разбирам каква е разликата между да си дете и да си женен, като върша същата работа като тати. Днес мъжете чистят, а аз ще се разкрасявам. Да, така е. Наказани са. Мамо, готов съм с... Тати. Някаква вещица е изяла мама и е в стаята. Каква вещица, бе? Ела, аз съм тук, бе. Просто съм по-красива, разкрасявам се. Абе, Боби, това е майка ти, бе. А ти свърши ли с стаята си? Ако си готов, ела да продължим с ученето. Трябва да учиш математика. Така, първата задача, която ще ти поставя е: колко е 63 минус 13? 50. Сигурен ли си? Я помисли пак. 50. Кой клас стана ти, бе, момче? Кой клас стана ти? Трети клас ще бъда. Браво, доживях да станеш трети клас и да не знаеш колко е 63 минус 13. 50. Да, 50 е. Браво, мамо. Браво на умното момче на мама! Браво, Шамарчо! Ох, мале. Знаех си, че си змия, даже кожата си сменяш. Какви са тия сурови срами, бе, мамо? Я глава, мамо. Какви сърми, бе, Шамарчо? Това е суши! Не дай много се смя. За тебе работа няма ли? Там, където има работа, аз нямам работа. Твоята работа е да гледаш съдебен спор, като старците. Коле, ти си се прибрал, любов моя? Да. Какво ще правим тази вечер? Нали знаеш младоженците в другия вход? Да. Видях ги пред прозореца какво правеха. Извратеняк такъв. Искам и аз. Ах ти, мръснико, само да престия децата и се връщам. А всъщност те какво правеха? Какво точно трябва да правиме? Ядеха! Искам и аз. Вечно за ядене мислиш. И като няма за какво друго. Знаеш ли какво най-обичам да ям? Знам, живота ми. Изяде го. Стани вече от този стол, че газът и стана колко пералня. Да ода да си легам. Вие сте такиви, трябва да спя за красота. Обедния си сън. Дойда ли и аз в спалната? Боже, хич не идвай. Аз за един мръсен чорап цяла пералня няма да върта. Обичаме, не ме обича. Обичаме, събличам, обичаме, не ме обича. Смесени чувства. Какво правиш, ма? Нищо. 3 хора от Фейсбук. Тати, как се влюбих, мама? 3. Беше нещастен случай, сине. Това 10 години ме търпиш. Тати, наистина ли сте женени с мама от 10 години? Истина е, сине, истина е, ма не е за разправяне. Какво да кажа. Мъжете си не сте два вида. Homo sapiens. Умни, разумни и мислещи. А другите сте членестоноги. Накъдето върви члена, натам и ногата. Не, това не може да се търпи, напускам ви. На връщане вземи един хляб. Защо го слагаш на носа? Да го мирише! За какво е да го мириш? За да разбере, че е това, което обича. Ужас. Мамо, на колко години трябва да стана, за да се прибирам, когато си искам? Синко, той баща ти не е достигнал тази възраст, ти ли? Не бързай, има много хляб да изядеш. Едно нещо не мога да разбера. Как всички в тази къща сте постоянно на телефоните, а е толкова разхвърлено? Кой разхвърля? С теб до кога ще се разправям? С теб до кога ще се разправям, Пипи? До кога? Ти да си ме видяла аз да сега където ми падне? Аз я оправя и се ще ходим до едно село да купуваме една кола. Здравейте, приятели! В момента съм на село, много хубаво, реновирано, много хубаво град. Ело, ти си ли от тиктока? Да, аз съм от тиктока. Аз съм, познали ме? Да. Искаш ли да се снимаме? Не. Мамата откача ли те? Верно ли са ти родители? Не, осиновен съм.
Хайде, тръгваме си. Момиченце, сигурно ли, че не искаш да се снимаме? Не. Добре, следващия път няма проблеми.